жените са доста емпатични. Мисля, че в свят на технологии това е изключително важно качество. От глобална компания със 150 годишна история, с фокус върху печатните процеси и корпоративните документи. Дигитализацията обаче е тук и тя вярва, че печатът и технологиите не си противоречат. Напротив, могат да се допълват взаимно. Тя има свобода да взима решения и се старае непрестанно, за да развива и надгражда постигнатите успехи. Казва, че учи през целия си живот и се стреми винаги да бъде по-добра. За нея работата е удоволствие, въпреки всички лишения, които понася. Представяме ви Елена Дречева, изпълнителен директор на Konica Minolta България. Технологичният лидер стартира своята дейност у нас през 2004 година и вече близо две десетилетия Елена влага страст, желание и мотивация в реализирането на целите на компанията. Елена, здравейте! Много ви благодаря, че се съгласихте да бъдете част от рубриката на Жените на България. За мен е удоволствие. Благодаря, удоволствието е мое и добре дошли в нашия дом, офисът на Konica Minolta. Много ви благодаря. Вие сте всъщност първият служител на Konica Minolta в България. Как започва професионалният ви път в компанията? Връщате ме в едни прекрасни години. Годината е 2005-та. Тогава бях на 28 години и получих договора си за управление и съдебното решение на компанията. Когато бях избрана за тази позиция, бях пълна с ентусиазъм, много енергия и желание да направя компанията такава, каквато си я представям, разбира се, следвайки корпоративните ни правила. И така започнахме дейността си в България, та до ден днешен вече 18 години на този пазар. Срещали ли сте някакви предизвикателства по този път, само заради това, че сте жена? Не, не мисля. Мисля, в България ние жените нямаме такъв проблем. Аз лично не съм срещала предизвикателство в България заради това, че съм жена. В технологичния ни сектор има доста жени, които са освен това на менеджерски позиции и не срещаме трудности. Не, такова е положението в Западна Европа, защото първото ми участие в европейската менеджерска среща бе такова, че бях единствена жена там. Колегите определено се чудиха как да общуват с мен и един от тях каза, че факта, че има жена в тази среща, означава, че компанията се променя. И като говорим за промени, какво е развитието на Konica Minolta на българския пазар от нейното встъпване преди 18 години? С две думи, динамично и възходящо. Стартирахме тогава наистина от празен лист и сега сме... Имаме национално покритие със собствени служители, изключителни професионалисти, които постоянно обучаваме, те се сертифицират съответно по стандартите на компанията. Те са високо ангажирани със стратегията на компанията. Последното ни проучване показва, че 8,6 от общо 10 оценка от служителите ни оценяват важността на стратегиите ни и действията ни в България. Работим с повече от 2200 клиента, които ни се доверяват и по-голямата част от тях казват, че биха ни препоръчали като надежден технологичен партньор. Тази година се и сертифицирахме като топ емплойер. В България има само 7 компании, които са получили този сертификат и за нас това показва, че вървим в правилната посока и се грижим качествено за служителите си и съответно и за нашите клиенти. Поздравление за отличието от един служител в компанията преди 18 години към днешна дата. Колко сте? Служителите ни в момента са 81 и плановете са ни в рамките на следващата година-две да станем повече от 100. И като говорим за партньори, как подкрепяте вашите партньори по техния път към дигитална трансформация? Тук бих искала да направя едно уточнение какво имаме предвид по дигитална трансформация, тъй като това послание стана много популярно, но не съм сигурна, че хората правилно разбират дигиталната трансформация. Често тя се равнява на съкращаване на хора, трудности за хората и така нататък. А всъщност дигиталната трансформация е въвеждане на нови технологии, които да променят бизнес модела и да открият нови възможности за печалба и нови приходи.
В тази връзка, ако си представим две компании, едната аналогова, другата дигитална. В аналоговата служителите носят документи между етажи, събират подписи, търсят си данни и документи в папки, а в другата, дигиталната, същата тази работа се прави само от бюро, с няколко клика. Документите лесно се намират, процесите вървят дигитално, наясно е къде е спрял документа или съответния процес. Коя от двете компании би била по-конкурентна? Въпросът ми е риторичен. Ясно е коя е компанията, която би била по-успешна. Натам се стремим да консултираме и нашите партньори и клиенти как по-лесно да въведат дигитални инструменти, те да са им полезни и съответно самите компании да могат да ползват данните, които имат в техните организации, да ги направят видими, така че да взимат информирани решения, да направят процесите си бързи и гъвкави, защото това пък ще им осигури възможност да се съсредоточат върху основната си дейност и да са по-конкурентни към клиентите си, пък и защо не и да осигурят по-добро преживяване на своите служители, защото изследванията показват, че в рамките на следващите 3-4 години 70% от служителите ще бъдат от поколението Millennials. Същите тези хора в личния си живот ползват цифрови технологии, свикнали се по този начин да живеят и очакват абсолютно същото преживяване на работа, така че дигиталните технологии помагат и за задържане и удовлетворяване на служителите в компаниите, освен че помагат и това да представим по-добра услуга към съответните клиенти на същата компания. Така че това е нашата роля, в това подпомагаме партньорите си, на първо място ги консултираме, кои са правилните за тях технологични решения. Изваждаме данните от техните документи чрез Artificial Intelligence роботи, правиме дигитални процеси, дигитални архиви, осигуряваме импринта като услуга и съответно добавяме интелигентно видеонаблюдение, което пък би им помогнало да автоматизират процеси или да направят превенция на критични за тях процеси. На какво ниво са компаниите по отношение на дигитализацията днес? Какви са вашите наблюдения? За съжаление, според Европейския индекс за въвеждане на цифрови технологии в страните от Европейския съюз, ние в България се нареждаме на предпоследно място след Румъния, което наистина е жалко, защото имаме доста силен технологичен сектор. Също така, не е въпрос само на технологии, но и на компетенции. Дори по този показател доста изоставаме. Едва 8% от населението ни има дигитални умения, които биха били полезни за личния и професионалния живот. Смятам, че имаме още доста път да извървим в тази посока, но за това трябва осъзнатост както от страна на компаниите, че дигитализацията не е просто мода, ами необходимост и тя трябва да стартира веднага, ако иска да продължат да съществуват, но също така и от страна на държавната ни администрация и регулаторната рамка. Едва от 2021 година имаме наредба за електронното трудово досие, която позволява сключването на трудов договор, целият жизнен цикъл на служителя в компанията до неговото напускане да мине изцяло електронно, по електронен път с електронно подписване на документи и може би това е един от процесите, с които най-активно се занимаваме последните няколко години. Също се отнася и за договори с контрагенти и партньори, те също могат да бъдат дигитално обсъдени, дигитално подписани. Всякакви други процеси, свързани с разходи, управление на автомобилен парк, управление на най-различни стандарти вътре в компаниите. Примерите са многобройни, но това е посоката и това е вярната посока, по която ние консултираме компаниите да вървят и апелираме към държавата също да тръгне по този път максимално бързо. Вашата посока, тази наклоника миналата, каква е, за да се задържи като лидер на пазара? Нещо, което винаги е било водещо за нас, продължава и ще остане, е фокусът върху нуждите на нашите клиенти.
Всички иновации, които компанията създава, са във връзка с тези нужди и във връзка с бъдещите такива. Компанията ни разполага с повече от 20 000 патента. Тази година, между другото, компанията ни става на 150 години. Дълга история, но в ДНК-то сме си запазили наистина този дух на стартъп. Постоянно да търсиме иновации, подобряване в собствената си работа и в решенията, които предлагаме за нашите клиенти. По какъв начин са внедрени иновациите във вашата компания? Всички инструменти, които предлагаме на нашите клиенти като продукти или като услуги, ние първо тестваме при нас, ползваме ги за наши нужди и след това ги пускаме на пазара. Другото, което ползваме, са различни видове методологии. Бих искала да отлича дизайн мисленето, тъй като то поставя човека в центъра на всичко. Такъв е и нашия подход, когато компанията тръгва да създава нов продукт, нова услуга. Първо правиме интервюта с нашите потенциални клиенти или с настоящи такива. И след това чак генерираме идеи за съответния продукт, услуга, прототипираме, тестваме. Този процес може да се повтори многократно и чак тогава стигаме до реализиране и пускане на пазара. Върху какви проекти работи компанията сега към момента? Сега новото злато са данните. Да. И това е ключът и в нашата работа. Основно решенията, с които се занимаваме, са свързани с това да събираме данни, да ги структурираме, да ги правиме видими, за да могат компаниите или взимащите решения в компаниите да могат да го правят информирано. Така те ще могат да успяват да предвидят следващите събития, промените, тъй като света, в който живеем, е доста динамичен, промяната става на ежедневие и без да работим с данни е много трудно да водим компаниите си напред с ясна визия и стратегия. Така че данните са основното, с което се занимаваме. Данните съществуват както в документи, така и в снимки, така и в видео и се опитваме да ги направим видими за организациите. Противен случай, компаниите биха били взимали решение само на база усет, което не е правилно. Другото, с което се занимаваме, са иновации в частта Artificial Intelligence, защото вярваме, че хората трябва да се занимават с мислени дейности, а рутините могат да останат да се вършат от софтуерни или хардуерни роботи. Това би освободило пък и повече време на хората, така че да имат по-добър баланс между личен и професионален живот. Казахте нещо много важно в началото на разговора, което се отнася до служителите на компаниите, че все повече бизнеси ще се стараят да дават, да предоставят преживяване на техните служители. По какъв начин вие успявате да включите вашите служители в инициативите на компанията, да ги направите част от всичко, което се случва? Най-важното нещо е да имаш доверие. Да. Това е част от културата ни. Ние приемаме такива хора, които са близки по ценности на нашата култура. Затова екипа ни в момента е в отлична форма, бих казала. Когато има доверие, изповядване на еднакви ценности, не е нужно да убеждаваш. Хората сами дават идеи за нови кампании, защото част от нашата отговорност е да опазваме околната среда, да сме полезни на обществото, не само да се грижим за нашите клиенти. В тази връзка имаме най-различни инициативи. Например, 2% от приходите ни за дигитализация отиват за засаждането на дървета в България. Подкрепяме най-различни фондации, дечица, които имат нужда от специални грижи, други деца, които пък имат нужда да подкрепа да отидат на състезания. Хората ни имат и самоинициатива, те сами се организират и съответно вършат обществено полезни дейности. Както разбрахме, историята на Коника Минота вече е на 150 години. Вие сте с 20 годишна история в тази компания. Каква е формулата на успеха? Може би за някои 20 години в една и съща компания е доста скучно преживяване. Предизвикателство. Или предизвикателство. За мен наистина е голямо удоволствие. Първо, защото работя с уникални хора тук и постоянно се срещам с различни интересни хора сред нашите партньори и клиенти. Но другото най-важно нещо е постоянството.
т.е. желанието за постоянно учене, адаптацията към промяната и търсенето на такава към по-добро и, разбира се, развиване на хората, които работят с мен, защото успехите, които компанията постига, се дължат наистина на екип, не на един човек. И благодарение на този екип успяваме толкова време да растем и да постигаме това, което сме си начертали като стратегия и визия. Как виждате мястото и ролята на съвременната жена в технологичния свят? Значително, защото жените са доста емпатични. Да. Мисля, че в свят на технологии това е изключително важно качество. В съвремието ни е много по-лесно на жените да развиват професионалната си кариера, защото хибридният начин на работа е тук, за да остане. Тоест, те могат по-лесно да съчетават личния си живот, отглеждането на деца, грижата за семейството с професионалната си кариера. И вярвам, че все повече жени ще се развиват в технологичния сектор и съответно ще намерят своето професионално развитие тук. Какви уроци сте научили във времето от позицията, която заемате? Уроците са много, едва ли бих могла да ги изборя всички днес, но най-важният урок, който имам за себе си, е да се водя от моралните си ценности, когато ми се налага да взимам трудни решения. Разбира се, всички факти, данни, които са налични, трябва да се вземат предвид, но човек, когато се води от собствените си морални ценности, е много по-уверен в решенията си, съответно после в изпълнението им. Другия важен урок е да бъда свръхчувствителна към средата вътре в организацията и извън нея, защото по този начин мога да видя нови възможности или да предотвратя проблеми, които бих се появили. И не на последно място, хората са ми най-важни, затова основната грижа за тях да се чувстват добре, да имат възможност да учат, да се развиват професионално. Това е водещото в моето ежедневие. Да бъдеш лидер с толкова години опит, със сигурност носи своите предизвикателства и трудности, както вече казахме. При вас какви са били основните трудности във времето и през годините? Доста често хората казват, че трябва да имаме баланс между личния си и служебния си живот. За мен, тъй като обичам работата си, не е нужно да правя такъв баланс. Имало е доста, как да ги нарека, не точно компромиси, по-скоро лишения от недоспиване, пропуски на събития, важни за моите деца и моето семейство. Но пък от друга страна се чувствам удовлетворена от това, което правя. Така че като цяло бих искала да кажа, че предизвикателствата са нещо, което човек, ако има желание и амбиция, може лесно да преодолее, ако ги приеме като част от ежедневието, част от работата си. И ако обича това, което прави, не е нужно да търси баланса, той се появява естествено. При вас появи ли се естествено? Да, аз успявам да намеря време за себе си, да намеря време за семейството си и в същото време да чувствам удовлетвореност от това, което съм свършила на работа. Мисля, че съм го постигнала. Как прекарвате свободното си време? Какви неща обичате да правите? Много обичам да чета книги, но спорта, който ме разтоварва, е плуване, така че се опитвам поне два пъти седмично да плувам. И разходки, разбира се, с семейството ми, в природата. Успявате ли да го правите това, да плувате, например, два пъти в седмицата, да намирате лично време за себе си? Успявам само когато съм го сложила в календара си, така че не е невъзможно. Успявам. Вие сте една от първите жени, които показваме през месец януари в началото на годината. Какви цели си поставяте пред вас? В професионален план целите, които си поставям, са Кони Каминота България да стане рол модел за останалите Кони Каминота компании в Европа, защото независимо, че сме по-малки от останалите колеги, имаме доста добри практики, има какво да споделим на останалия свят.
Пожелавам също така всички колеги, които са с нас, да са доволни от работата си тук и да се развиват професионално. В личен план, разбира се, здраве и любимите ми хора да са с мен. Аз ви го пожелавам от сърце и много благодаря за прекрасното интервю и за това, че вече сте част от Жените на България. Много благодаря и аз за вашето внимание.